следващо видео от поредицата Виктория Коуч. Централната автобусна гара в Лондон. Към Channel Tunnel. Видеото е до една нова постройка. Не съм много добре, не съм по-добре. Видеото е до основния автобан, после спирам и после включвам пак поредица видео вътре в самия двор на канала. Там има доста въртележки, искам да ги запиша на видео и да ги разуча добре. Спирам сега, защото има задръстване, да спестя батерията. Тя издържа до сега, браво!